Здравейте хора и добре дошли, аз съм Андро. Аз съм Валери. И това е нашето второ клипче в нашия нов канал Audio Vandal, който е посветен на кар аудиото и изобщо неща свързани с музиката и с това как да си направите музика за вашата кола или друга. Както обещахме, нашето второ видео ще бъде посветено на това как да изчислите обема на вашият субвуфер или бас касата. Сега Валери ще обяснява нататък. Всъщност аз до вчера, там до онзи ден си мислих, че кутията на високоговорител е просто нещо, на което тон колоната да се крепи, нали? Всъщност не е така. А всъщност се оказа, че обема и изработката на самата кутия има сложни изчисления и много математика в цялата работа. Как стоят действително нещата с кутиите? Всеки говорител има нужда от обем или от кутия. Ние ще използваме една много популярна програма за изчисление на кутии, която ще ви покажа как всъщност да оптимизирате обема на даден говорител, така че той да не е нито голям, нито малък, а пък същото време да постигнете добри резултати. Точно така, на компютъра зад мен сега ще започнем да работим и ще видите нагледно как се изчислява обема на кутията. Сега, какво ни трябва първоначално, за да разберем параметрите на нашия високоговорител? Сега, значи трябва да знаем първо модела на говорителя. Значи не става с всеки говорител, който сме си намерили в мазето, примерно? Става, но е по-сложно. Реално всеки говорител има различни характеристики и трябва да знаете модела на говорителя, така най-лесно. Приемаме, че знаем и тук въвеждаме един произволен модел високоговорител, който ти знаеш. Аз се сещам за един. Да, примерно. Примерно. Да кажем, купили сме си е това. Добавяме TS Parameters. TS Parameters, това е доста важно. А излиза ни един PDF. Това трябват ни ето тези неща. Electroacoustic Parameters. Точно така. Трябва да ги въведем в програмата. Така, как се казва нашата програма, с която нашата работим? Програма е много популярна, казва се BassBox. И това е тя. New Design. New Design, Driver и отиваме на Parameters. Така. Където трябва да въведем тези параметри, които ги имаше в сайта. Да, в първи момент ще ви изглежда ето по този начин. Аз по принцип работя с експерт мод, когато има повече неща, характеристики, да, които са дадени от производителя. Но в случая и тези ще стигнат. Така. Да видим отново, това са характеристиките от производителя. Важно е да въвеждате с запетайка, не с точка. Защото така, иначе няма да ви го приеме. Нямаме Z. Добре, нямаме Z. P. Имаме P е мощност. В момента не може да калкулираме SD и Z. Затова ще отидем на експерт мод. И ще въведем QTS. Това е качествения фактор на говорителя. 0,47. Той е 0,47. MMS е Moving Mass. Това означава колко тежи мембраната, бобината и третилката. Реално ние въвеждаме тези неща, които иначе нямаше да ги въведем, за да получим тези, които ни липсват. Да, за да намерим неизвестните. Така, въведохме всички тия данни и остане още нещо да въвеждаме. Ами да видим какво има. Даваме автоматична калкулация на всичко. Така. И след това даваме, че приемаме данните. След което отиваме на бокс. Ето тук горе. Това вече започва да прилича на изчисляване на обем на кутия. Това поле избираме какъв да е вида на кутията. А. В случая аз искам да е Vented Box. Това означава, че има фаза инвертор. Или онази дупка, която присъства на кутиите. Тук се въвеждат литрите на кутията. Аз ще започна с 60 литра. Това е предполагаемия обем, който все още не го знаем. Да. Но пробваме с този обем. И в това поле се въвежда частотата, на която искаме да влияе фаза инвертора. Аз ще започна с 20 Hz. Това защо? Защото той е бас и съответно ние гледаме ниски частоти. Да. И при което виждаме, че ето тук се появява една графика. Нея може да изкараме в голямо поле, като кликнем върху плот. Така. Сега, това е една предполагаема графика, т.е. тя е симулирана от програмата, но на практика тя не винаги е такава, когато се измери с микрофон за измерване.
Но дава ясна представа, когато правим промени в литрите и в настройката на фаза инвертора, къде се отразява това частотно върху дадения говорител. Е, по този начин може да преценим какви литри реално трябва. Точно така. А ние сега какво целим в тая графика, тъй като аз виждам една черта, крива по-точно. Ами, отляво на графиката, ето тук това поле вертикално, показва силата, а от ляво надясно показва частотата. Тоест, да, при каква частота, колко ще бъде силна. Как ще манипулираме, така че да получим желания резултат от нас? Има няколко начина. Единият начин, по който аз работя, това е ръчният, като вместо 60 този път ще задам по-голям литраж, ще напиша 80 литра и ще сменя цвета на графиката. И когато кликнем отново върху плот, ще ни се появи още една графика. В случая тя е почти изцяло съвпада с първата, само горе в онова ръбче се вижда. Леко има 3-4 децибела разлика, да, което реално ще бъде като все едно да вкараме два пъти повече мощност на говорителя. Но това е само в онзи малък спектър, там иначе навсякъде друга да е една. Да, но пък ние целим, нали, да направим субвуфер, който да работи от 20 до 50 херца. Така. И тези 3 децибела са всъщност страшно много. Така. И са на правилното място. Ами да. Ако променим резонансната частота на фаза инвертора и я сложим на 50 херца, това е само за пример. Иначе не го правите. Ами не, нека го направят хората. Така ще видят, да, къде се отразяват, нали. Виждаме, че... Съвсем различна графика. Виждаме една нова графика, в която това са 40 Hz. Под 40 Hz няма никакво ниво, а на 50 Hz имаме по-голям пик. Тоест в кара аудиото, ако целите някакъв огромен резултат, така може да си направите кутия, която да е ефективна, но само в една точка. Така. Това се прави обикновено при състезанията, когато се измерва силата на звука. И ако се гони максимален резултат, всеки се опитва да постигне максимално много децибели. Но в случая тя е на доста висока частота, това е на 50 Hz. Да, това реално това няма да звучи добре. То е просто за да постигнеш някакъв по-голям резултат. Така, да се върнем към нашия експеримент. Каква е нашата цел? Нашата цел е да оптимизираме кутията, така че тя да не бъде много голяма, но пък също време да имаме максимални резултати. И тук може да прекарате няколко часа в изчисления, като променяте частотата на фаза инвертора и променяте литрите, докато намерите най-добрия резултат на вас. Като аз лично всеки път сменявам цвета, за да виждам то къде се отразява. Случай не се отрази много добре. Да, оказва се, че отдеве в 80 литра с 25 херца настройка на фаза инвертора беше по-добре. Така. И... Но това вече го имаме на графика. Имаме го, той ще има още едно зелено. Така. Нека пробваме и в 100 литра. Да, още малко по-добре, горе-долу 2 децибела. Но не смятам, че от тук нататък искам да е по-голяма кутията, тъй като тя ще взема целият багажник. Значи 100 е окей. Ами... Ако промениме фаза инвертора, примерно на 20... Ами 300. На 20 ще падне нивото. И... Да, ето, доста по-слабо си. Това не е малко, това са 6 децибела. Значи извода от нашия бърз експеримент, както ти каза, може да се прекара доста повече време в това да се видят всички варианти, но в случая ние това, което набързо успяхме да видим, е, че за нашия примерен говорител, който ние избрахме просто за експеримента, най-добрият вариант е 100 литра. 100 литра и с настройка 25 Hz. Да. Разбира се, може би ако сложим повече литри ще стане малко по-добре, но ние не искаме целият багажник, все пак трябва да сместим газовата и пожарогасителя, така че 100 литра са по-окей. Какво още трябва да знаем? Примерно фаза инвертора
Айде, за литрите аз го разбирам. Литрите е обема на тази кутия, която ние ще пустим. Mm-hmm. А в фазен вектор е как го, как когато ние тръгнем вече да изчисляваме, да правим кутията, ще разбереме дали е 25 или 20 Hz и така нататък. От какво зависи? Ами, всъщност ние сме въвели честота, на която искаме той да влияе. Добре. Остава да отидем на вент. Така. И... това са различните видове отвори, които могат да... Да, може да е кръгъл, тук е за правоъгълни, квадратни отвори или други с някаква различна друга форма, независимо дали е триъгълна или, или е лепсовидна. Просто за тях се... За фазен вектор има две основни неща. Това е сечение и дължина. Случая... А той продължава навътре като тръба, той да, не е просто отворче. Да. Или тунел може да е, може да е с някаква крива форма. Важно, но всички фази инвертори имат площ и, и дължина. Да. В случая ще използваме кръгъл, защото е най-лесно. Така. Ще сложим 100 мм. За 12 инчов говорител е добре. Това е диаметър. Това е диаметър. Така. 100 мм е диаметър. И дължина. И програмата автоматично показва колко трябва да е дълъг. Близо да... 30 см почти. Да. 292 мм. Така. За да бъде 25 Hz. Добре, значи изчистихме това колко ще е. Ами вече е самата кутия. Самата кутия, ако се върнем на бокс дизайн, и сега програмата ни дава някакви примерни размери, като тук трябва да въведем дебелината на, на стената, на която е закачен говорителят. Тоест, лицевата част е, ще използвам 18 мм материал, а тук и за стените ще използвам същата дебелина. По принцип може да е различно, но в случай ние да кажем ще използваме и същи материали. Ами да, тук може да е примерно 36 мм, ако искаме да, да бъде два пъти по-дебело лицето. Така. Нали? Да. Има едно много важно нещо. Тук тази точка, когато сме отбелязали нея, internal, internal е за вътрешни размери на кутията, а external е за външни. И ние кое трябва да го направим всъщност? Ами ако имаме точно определено място, с което искаме да се съобразим, по-добре е external да използваме. Случаем багажника на Golf. Да, примерно. По-добре. Като програмата показва как изглежда кутията в реално време. Тоест, ако тук... Ако аз искам да изглежда, примерно, да, защото тая е много висока, аз за багажника ще искам да е по-ниска и по-продълговата. Ами да, тогава ще намалим височината. Височината в случая А. Ще направим, да кажем, 40 см. Тук се работи в милиметри. 400 мм. Ясно. 400 мм. Тази... Автоматично другите две величини се преизчислих. Това е ширината на кутията. Аз ще сложа 500. И какво следва сега? Ами на part list програмата автоматично... А, това е много яко. Тук реално са ми дадени плоскости. Точно така, както... дадени с какъв размер трябва да са. Както си ги изрежда. Дори не е нужно да си ги чертая. Да, не ти се налага да пресмяташ дебелините на стените и всичко останало. Просто програмата го прави автоматично. Значи, изчистихме сега всички графики, до момента бяхме направили. Ти спомена в началото, че това е твой начин, по който работиш, т.е. това са ръчни настройки, които въвеждаш. А има ли друг начин, т.е. автоматични настройки на... Има автоматични настройки. Ето този бутон Optimum. Когато кликнем върху него и дадем отново плот, получаваме една графика, която програмата смята, че е най-добра. Да. Тук какво имаме? 60... В случая програмата смята, че 67 литра за този говорител са окей. И 27 Hz настройка. Така. Но обаче тук видим... идва проблема, че ние в 80 литра с настройка от 25 Hz. Даже беше 100 по принцип нашата... Да, но, но пак сета, за пример сета. Ще дадем отново плот и ще видим, че нашата графика е по-добра от това, което прави програмата автоматично. Тя е по-добра, защото имаме пик защото там, имаме в където по-голямо ниво в по-низките частоти. Да. А ние все пак правим субвуфер, нали, а не мидбас. А ексбас това какво представлява? Значи би трябвало програмата да, да даде оптималното с засилен бас.
Я да видим там различен цвят сега. Нещо по-светло, да. Червено. Отново виждаме, че нашата сива графика в 80 литра с 25 Hz е по-добра от XBAS. Значи затова по-добре си експериментирате в лични настройки. Да, най-добре. За да видите как е, да. Най-добре, защото така ще постигнете оптимални резултати. Ами добре, мисля, че аз лично станах доста наясно в този урок как да ползваме програмата BassBox 6 Pro. Разбира се, с това не се изчерпва всички възможности за работа с програмата. Показах ви някои basic неща, които ще ви свършат работа. На мен ми се видява повече достатъчно. Вече да, мога да се сгуба кутия, ако искам. Добре, сега ще кажеш ли на нашите зрители какво да очакват в следващия ни клип? Ами както обещахме в първото видео, че в следващия ще направим една много яка кутия. Тя наистина ще е много яка. И това може да очаквате в следващия ни клип. Значи днеска виртуално направихме баса, а в следващия клип ще го направим, физически, наистина. Ще видите как се прави един супер як субвуфер за автомобили, ще бъде? Да. По-натам ще го монтираме в един автомобил, ще покажем как се свързва усилател, как се прекарват кабели и всичко останало. Всичко това може да очаквате на нашия канал. Ей, това беше всичко от нас за сега. Надяваме се видеото да ви е харесало. Може да дадете палци нагоре. И да се абонирате за нашите страници. Ето тук, страницата в Facebook. Може да задавате въпроси в нашия нов Ask.fm, където Валери ще се опитва да ви отговаря. Не прекаляйте се пък. И това беше всичко от нас за сега. Чао, чао!